Ти какво правиш тук, бе? Пловдивския ни сам ми штракна нещо в главата. Викам, тук има нещо. Но там, къде са наредени също. Здравейте на всичките. Носиме, Пепи, един подарък на Кристина. Не за На теб. Кристина? Да, и тук. На дамите. Ето, за 8 марта. 8 марта, тя няма. Къде отидам тук? Пепи, ето, това е за нея. Виж какво й подарих. Ела тук, заповядай. Ела. Ела те запозная с едни хора, Това е за Кристина. дето сърцата са им колко главите голями. Може и по-голями. Форума. Дето не искаш да пишеш ти. Как сте се събрали? Пепи, не помогнеш да се пасе подаръка. Ето и за тебе да не се сърдиш. Дупцата! Нагласихме ли? Заповядай. Мерси. Ето и за мен има. Стигнаха ли парите? Стигнаха парите. Пари като сума. Седните ли? Виж къде си. Сади. Те след малко ще се отворят или иначе. Ама дарявам ти само при условие, че я закачите на Discovery. Иначе си е твоя. Не, иначе си я носи. Добре е на Discovery. Носенето не е удобно, не знаеш, пробваме вече. Защо така сега? Трябва ли да има повод? Криси, Пепи, честито майка. Тя знае от 2 седмици. Извини. Чакам, кой е? Ма късата. На Пламен викам, може да се пе. Може да говориш целия на куп. Мога ли? Червена, ресорна. Не съм лягал отдолу. Какво да кажа? Благодаря ви. Известно в тази част на Европа една има. Снимай го, де. Снимаш ли? Стил? Има, значи, Пепи, Поредния преметнат. още 20-25 са заклятници, ама не можаха да дойдат всички. Много се радвам, много се радвам. И иначе това ще ми да бъде стимула по-бързо да сглоба бронята. И така, Премери ли плочите, като си казах? луча всичко е нагласено и премерено. Няма да има разлика, няма да има нищо. Ти знаеш ли? Браве, и знаеш. Кога знаеш ли тя? За какво ми беше да разучавам за нейното училище нещо? Мислиш ли, че ми е било зор да уча нещо за нейното училище? Не беше зор да говоря с нея преди една седмица. Не знаеш ли детайлите са? Защото другия сценарий беше много по-лош. В събота ти си на работа, тя се вкъщи, отключва, слагаме лебедка да кухнята и си отиваме. Прибира се и мираш лебедка на масата в кухнята. Защо съм на работа събота? Някоя събота, когато си на работа, беше... Защо да съм на работа? Събота и събота не сложил съм на работа. Не съм правил. Това какво ще пием? Не знам. Само те затвориха кухнята, ако не... Няма да ядем. Няма да ядем. Някаква лимонада иска? Кафе не е. Хайде. Всичките виновници. Нали? Част от виновниците, не всички.